Здравейте, приятели! Започва Your Voice! Аз съм Даяна. Вчера ви обещах една невероятна дива в студиото, с която ще си говорим за всичко. Буквално и преносно. Тя е една от най-емблематичните певици и жени в наши дни. Красива, очарователна и пленяваща. Мария Илиева ще бъде след малко при мен. Останете с нас! Добре дошла, казвам на прекрасната Мария Илиева, която вече е тук в студиото и аз съм на седмото небе от щастие, че най-накрая идваш и ти в моето студио. Добре, заварил, аз ти желая успех в това прекрасно ново студио и с новото предаване. Нямам търпение да те гледам много дълго време. Пожелавам си много такива сиящи гости като теб, усмихнати, които да го зареждат с много позитивна енергия. Благодаря и аз ти го пожелавам. Благодаря ти много. Виждам, че в ръцете си държиш всичко, най-доброто от Мария Илиева. Това е албум, с който ти направи изненада към твоите почитатели. Нещо като подарък за твоя рожден ден към тях. Да. Така ли е? Аз съм ти приготвила специално копия, което искам да ти подаря. Заповядай. Много ти благодаря. И ще съм много щастлива да ти хареса. И понеже за мен е голямо вълнение да имам този албум, защото той съдържа концентрирано моя професионален път за близо 18 години. Ще се радвам да усетиш вълнението, с което съм го правила, докато го слушаш. Всяка песен от албума ми харесва, вече мога да ти кажа. В албума има бонус тракове, има ремикси, мисля, че 3 ремикса да, на твои песни. Да. И така, наистина е страхотно, че вече го притежавам и нямам търпение да си го пусна и да си го изслушам с удоволствие. Какво те накара да издадеш точно в този етап от живота си албума «Най-доброто от Мария Илиева»? Ми така го усетих. Имах доста натрупани във времето успешни сингли, които не бяха влизали в албума. Всъщност аз много харесвам това артистите да правят албуми. За мен е много специално и аз като фен на артистите, които харесвам, супер много се вълнувам и чакам те да направят албум. И затова реших, че е време да направя това за хората, които харесват музиката ми и за мен самата. И надградих идеята, избирайки в албума да включа не само тези неиздавани сингли до сега, които са ми успешни, ами всички, всъщност, които съм правила за цялата ми солова кариера. И се събраха доста, аз не можах да събера всичко, което исках, защото все пак компакт диска има някакво ограничено време траене, но това се шегувахме преди малко с мои приятели, че пък може би ще направя всичко част 2. Аз това си мислих. Очаквайте парто, втора част на албума. Искам да те питам, спомена кариерата си. Тя стартира с Лунен сън, първият тип самостоятелен сингъл, който се превърна в тотален хит. Имам предвид не кариерата ти като цяло, а вече... Соловата ми кариера, соловата всъщност, ти да. Кариера, точно така. Кой е най-емблематичният момент? Знам, че това е много труден въпрос, но така... Първото нещо, което ти изниква в съзнанието, когато ти задавам този въпрос. Най-емблематичният момент от кариерата ти. Надявам се да не се е случило още, но ако трябва да погледна назад и да помисля, може би точно успеха на първия ми сингъл. Защото всеки артист мечтае, има своите страхове, желания, несигурност, немалка доза, защото си представяш по някакъв начин една картина, обаче ти не знаеш през проверката на публиката дали тя ще е същата. И нали, целият този микс от емоции в момента, в който пуснахме Лунен сън и аз разбрах буквално за една нощ, че тази песен става супер вайрал навсякъде, се превърна в нещо много-много специално за мен като спомен. И може би това е ключа за моята, към моя успех и към умението ми да мечтая още по-смело и да изразявам себе си. Песен номер 1 в албума. През последните години работи с много млади и талантливи изпълнители, които тъкмо пробиваха на музикалната сцена в България. Вирго, Търъфа, искам да те питам, те вече са големи сензации с помощ от твоя страна. Искам да те питам, как усещаш, че някой талантлив млад изпълнител е човек, с когото ти би работила с удоволствие и какво е качеството, което те привързва към тези хора? Ами това е въпрос на енергия и точно на, как да кажа, усет. Може би, който се базира и на опита, и на интуицията в някакъв момент, която имам. Специално с Вирго и Търъфа ме срещна съдбата съвсем случайно, но в правилния момент. През интернет моят приятел
екса, с който направихме всичко, синта ми всичко. С него си говорих един ден и той ми насочи вниманието към тях. Аз му казах, някакви идеи имаш ли за готини артисти, които не са мейнстрим, обаче са супер талантливи. Той каза ми, да, я провери, примерно, Вирго търфа в YouTube и аз влязох и бях така, вау, окей. И в този момент бях вече решила да направя ремикс на всичко, така или иначе. И си казах, тия пичове ще влязат жестоко вътре, това ще е супер, супер готино, ако те приемат. Те приеха с вълнение. Ти ли им се обади? И на кого се обади? Не, аз помолих Ники да се свържи с тях, за да ги попита дали изобщо биха имали интерес, дали ме харесват, защото за да се случи нещо добре, трябва да има химия в студиото, в проекта. И оказа се, че те супер много се кефят на идеята. Записахме, дойдоха те в София, снимахме видео, тогава всъщност се запознахме на живо. И аз видях едни супер талантливи готини хора. И проектът стана много добър и аз съм много щастлива и благодарна, че така се случи. Химията си личи и в видеото, а ние продължаваме след малко. Мария на 1 декември отпразнува своя рожден ден. Празнува ли грандиозно или как празнува? Как мина празникът? Всъщност празникът ми беше неочаквано прекрасен, защото аз реших да подаря на себе си това да участвам в една благотворителна кампания за онкоболни дечица. И пях всъщност. Оказа се, че понеже това беше един много голям, едно много голямо събитие с около 600 души, те в един момент, разбирайки, че им рожден ден, изправиха се на крака и ми спяха Happy Birthday to you. И това беше супер вълнуващо. Бяха много мили с мен и много благодаря за това отношение. След което аз бях супер уморена, защото приключихме късно, но моите приятели буквално ме избутаха да се почерпим. И отидохме в един клуб и така малко се позабавлявахме. И въпреки умората ни се получи добре. Един твой фен, Ивайло Ивайлов, е написал въпрос, кой от всичките ти рождени дни до момента е бил най-запомняш се и с какво го помниш? Много нетипичен въпрос, изненадаме. Имам много запомнящи се рождени дни. Повечето ми, откакто пея, са прекарани на сцена. И може би това е най-специалното, че имам този късмет и благословение да съм на сцена, да споделям музиката си с хората и да виждам тая любов. И на рождения ден си ден, когато я получаваш, е още по-вълнуващо. Сега те връщам в твоите тинейджърски години и ти задавам въпроса, кой е съветът, който би дала на тинейджърката Мария? Защото рубриката ни е Teen Voice. Да те питам, какво би я посъветвала сега с опита, който си натрупала до момента? Какво би я казала? Бих и казала, че всичко ще е наред и няма нужда толкова много да се перчи на родителите си, примерно. Нещо, което не би спестила и на Александър, твоя син, твоето всичко. О, да. Бих също, изобщо и не само към малката мен, младата мен и към сина ми, изобщо към всички млади хора, бих им препоръчила да, колкото и да не им се занимава в някакви места, да четат книги, да учат, защото после животът ти става много по-лесен, нали, като пораснеш вече. А пък ако правиш компромис с това, точно в тия години, малко по-тегаво става положението, по-трудно почва да ти се случват нещата и всъщност няма как да върнеш времето назад. Така че колкото повече инвестираш в себе си от към познание, колкото по-дисциплиниран и отговорен се стремиш да бъдеш, макар че предизвикателно, толкова по-лесно всъщност живееш след това. А ние всички искаме това, живота ни да е лек, да е приятен, да правим това, което ни харесва, да имаме един добър бит, да си осигурим, а всъщност с познанието това се случва много лесно. В Your Voice Quiz днес една срещу друга изправихме Карди Би срещу Ники Минаж. Гласуването беше много оспорвано, страшно оспорвано. И сега искам да попитам теб, Мария, на коя от двете симпатизираш повече? Карди Би безспорно е явление, обаче според мен Ники Минаж е много по многопластова и различна в изявата си. Тя има много коренно различни парчета, много превъплъщения, предизвиква себе си да бъде всеки път още по-изненадваща.
което при Карди, въпреки че съм и супер фен, не се случва толкова често. Тя си върви в така една посока, активно и стабилно, и сякаш ми се иска да чуя някакви малко по-различни неща. Чакаме с нетърпение, и двете обаче са страшни индивидуалистки и наистина да. Нямам как да ги объркаш. Така. Добре, изправям те и в да кажеш своите избори в другите ни битки музикални в Your Voice Quiz. А така започваме. Селена Гомес или Ариана Гранде? Е, Ариана Гранде, категорично. А, така. Еминем или Машин Гън Кели? Еминем. Следващото е Бионсе или Риана? Бионсе. Много трудно. Ник Джонас или Зейн? Тук беше много оспорвана битка. Зейн? По-секси. Добре. И вече последният квиз е Карди Би или Ники Минаж. Време да ви кажа коя е рап кралицата, която мнозинството определи за такава. Това е Карди Би с 55%. Вижте графиката. За финал на това прекрасно интервю искам да те попитам за какво мечтаеш в професионален план. Да започнем от там. Мечтая да имам вдъхновение още дълги години и да срещам супер интересни хора през музиката, за да си събираме идеите и да правим някакви готини неща, както ми се случва и до сега. Това грами, дето съм си го нарочила, трябва да си го взема в крайна сметка за някакъв момент. И си пожелавам още много успешни сингли и албуми. А в личен план за какво мечтаеш? В личен ми е много хубаво в момента. Мечтая си да сме здрави и супер щастливи с сина ми, с близките ми хора. И може би да си има едно сестриче, примерно. Няма да е лошо. Пожелавам ти го от сърце. Благодаря. Аз като момиче, което има сестра, знам, че това е най-хубавото нещо на света. Така че в професионален и в личен план ти пожелавам само най-хубавото. И много ти благодаря за това прекрасно интервю. Ако ни хващате на финала, повторението е утре, точно в 10 часа. Бъдете тук и в четвъртък, защото на гости ще ми бъде един много готин изпълнител, с когото ще си говорим за музика, за кино и за още много интересни неща. Чао!